Nachman, predinio da se vremet i si tu, kore tvoje obeštane, ti su dvama i tri od sazrani tvoje ime, ti si tam. Gospodi, nije te volim i sega, kje pogledi ima po nas i prosti всички ни грехове, неправди и беззаконие, от малки деца, които сме се грешили до днес. Амин. Ето ние решихме да вървим в пътя на истината, да вършим правда, да говорим истина, да върнем, ако имаме нещо крадено. Ти казваш, че ако това направим, нито един от греховете ни няма да се спомни пред Тебе. Затова те молим и за нашите родини да тръгнат по този път, да променят живота си. А промяната означава покаяние. Да започнат да вършат правда и да говорят истина, за да бъдат заличени греховете. Ние те молим и за нашите управници да започнат да вършат правда, да говорят истината и техните грехове да бъдат заличени, понеже ти не желаеш да погине нито една човешка душа, но всички да дойдат на покаяние. Молим те за сила и благодат да дадеш на свещеници, на пастири, на учители, които се трудят на Божията нива, защото нивата е отряла, работи си малко и ние те молим да издигнеш искрени, чести работници, които верно ще прокладва Словото на истината, за да може нашия народ да се събуди, защото народа ни ходи в тъмнина. Ние те молим, Господи, да опазиш страната ни от такива природни бедствия, за които чуваме в Мексико, в Америка, в Куба, помитаги, урагани, земетръси. Благодарим ти, че до сега си ни опазил и да напред ни опази. Благодарим ти, Господи, че във Флорида казаха, че има десетки хиляди българи, но нито един не е пострадал. Благодарим ти, Господи, че си ги опазил, слава да бъде името ти. Молим ти за напред всички наши сънародници по целия свят, където и да е, да ги пазиш и да им помагаш. Спази ги и помагай им, Господи. Благодарим ти и ти се грижиш за нас, слава да бъде името ти. Благослови това наше събрание, дай ни благодат за четене, за говорене, за хвалене. Молим ти, Господи, все още сме като децата, не умеем добре да пееме, да те хвалиме. Но дай ни благодат, да можем добре да те хвалим, добре да се молим, добре да говорим и добре да изпълняваме Словото ти. Благослови всички ония, които имат проблеми и нужди. Господи, ето, ти ми откриваш, че има някакъв младеж във 250-та църква, който е болен от рак, да се молим за него. Нито го знам, нито го познавам. Ние се молим за този младеж, да отвориш врата, път за искрено покаяние и да го върнеш от смърт в живот. Да измъмреш този демон на смърт и този млад човек да се свести и да се опомни. И да бъде възстановен в живота. Молим те и за брат Иван, който е в психиатрията. Господи, каквото е съгрешил, прости му, защото е човек. А ти си много милостив и много жалостив. Изведи го, измъкни го там, Господи, и доведи го в семейството му и между нас. Благослови всички твои люди по целия свят, които искрено и верно следват Твоето име, които ти се покланят с дух и с истина и търсят Твоята подкрепа във всичко, в целия им живот. Благослови Петро Миров, предстои пътуване и в проблеми. Разреши проблемите му, бъди с него. Господи, помагай му, молим те за тия две нови сестри, които са дошли за първ път между нас, докосни ги. Разреши проблемите им и цели ги съвършено, дай им съвършено здраве, защото ти изцеляваш всяка болест и всяка невъзможност. Благослови сестра Лидия и нейния син да се разрешат, да се разберат с сестра му, за бащинията им да не се карат, защото ти не обичаш брат и сестра да се карат, брат и брат да се карат, но искаш да живеят в мир, за да ги благословиш и двама. Помилвай ни, Господи, молиме те за децата, за внуците на Твоите деца,
които се отклоняват наляво или надясно, ние те молим да ги помагаш да ги връщаш във верния и във правия път. Слава да бъде на името ти. В Твоите ръце оставяме себе си, домовете ни, народа ни, църквата ни. И вярваме, че сме в безопасност. Слава Тебе. Амин. Когато се моли за управниците, се вижда едно петолиние с ноти. Нещо се компонира. Да се научат да следват нотите. Когато се моли за изход от всички наши проблеми, казваме с който има метала на време. Когато ни представи големи метала на който. Това е за изход от проблеми. Това момче, което е болно от рак, се вижда едно грозно черно същество с рога. И това е демон. Това е демон, който... Аз не съм и казал, но сутринта ми си казал. Второ 50-та има новен отрак, молете си за него. И ние се молим, тъй да знаем кой ще купи, то ще се открие кой е това за нещо. Да? Също има един човек болен от рак, току-що е забрах, рак на хроноводорода. И не се знае в какъв стадий е на болно напредно. И той кръстът и дава, че бях в болни. Къде е той? В чужбина. Чужбина? И в болните в момента, дали е съгласен, съгласен да се помоли между мен. Ама разбира се, че си... Казва се Божидар. Божидар? Да. Добре. Значи обадиха се двама души, тези давали биопсия, са подозирали, че има рак, дойдоха на болни на ливада, молихме се за тях, обадиха се по телефона, няма рак, всичко е нормално. Бог да ги благослови. Амин. Дори и да е имало по-рано. Моля? Дори и да е имало, Господ, като е прес. Аз вярвам, че е честно. То и самото чувство, и самата болка, всичко е честно. Бог да ги благослови, защото приеха всичко, каквото им казахме, по мирния договор изповядаха се, признаха някои работи, поправиха се за някои работи, даже едната е стар, другия е брат. И в облеклото, и във всичко се съгласиха, защото много хора, особено сестрите, така ги учат по църквите, няма нужда от покривало, няма, но разберете, жената, ако не се покрива, когато се моли, ангелите я отминават. И изцеленето, губят си изцеленето за една покрива. Ами аз имах такъв сън на времето, че един ангел застана на бачо Киро там с една черекто зелшини, взема нещо и каза така. Върху църква. И от ръцете му излезнаха тива звезди. И уния сестри, които беха с покрити глави, звездите се завъртяха над главите им и застанаха и почнаха да светят, да пулсират. А тия, които беха с открити глави, звездите минаха по край него и се върнаха по край главите им и се върнаха обратно в там Бог. Какво казва Исус? Дом, който влезе и казвате мирно, той е дом. Ако е достоен, мирът остава върху него. Ако не, връща се върху вас. Това става. Обаче хората казват, това е ориенталщина, това е не ориенталщина. Всеко нещо е важно. Всеко нещо. Сестрата пък каза, че аз си направи забележка, малко с облеклото, да се облече по-внимателно, по-то, който е на две деца, облече дойде както трябва. И те сега наистина е лято, ама не може пред Бога с гол гръб, с голи рамене да... и с голи крака, така че и мъжете и жените предупреждават, нема лицеприятие. Еко по-брата там и направи заглавещия на болина и вади, те се разсърдят. Един вече не дойде да търпи. Другият сяда някъде отзад там, защото иска да бъде с къси панталони.
Не е редно пред Бог. Те хората... Едното проче и дусно значи, да сте чули им какво той бой развивал, придобил ученици и кръщава, макар сам Исус да не кръщава към учениците му, оставил се и отиде пак в Галилея. А трябваше да мине той пред Самария. И тъй, съхождал самарийския град, наречен Сихар, близо до землището, което Яков бе дал на сина си Йосифа. Там беше Яковият извор, уморен, прочел от път, Исус седеше си тъй при извор. Час беше около 6. Дохожда една жена от Самария да си начерпи вода. Исус си казва, дай ми да пия, защото учениците му бяха отишли в града да купят храна. Жената самарянка му каза, как ти, бидейки юдей, искаш да пиеш от мене, когато съм жена самарянка, защото юдеите нямат сношение с самарянка. Исус ти отговори и рече, да би знаела дара Божий и кой е он, който ти казва, дай ми да пия, и сама би изпросила от него и той би ти дал вода жива. Жената му казва, Господине, ни почерпало има, та и кладенеца е дълбок, где тогава има живата вода? Нима ти си по-голям от отца ни Якова, който ни даде това кладенец и сам той от него е пил и синовето му и добитъка му. Исус ти отговори и рече, всякой, който пие от тая вода, пак ще жадне, а който пие от водата, която аз ще му дам, той вовек и няма да жадне. Но водата, която му дам, ще стане в него извор с вода, която тече живот вечен. Казва му жената, Господине, дай ми тая вода, за да не ожедневам и да не дохождам тук за вода. Тавадя. Исус ти казва, иди повикай мъжа си и дойди тук. Отговори жената рече, няма мъж. Исус ти казва, добре каза, че мъж нямаш. Защото петима мъже си имаме и той, който сега имаш, не ти е мъж. Това право си казва. Казва му жената, Господине, виждам, че ти си пророк. Нашите бащи се покланяха в тая планина, а вие казвате, че в Йерусалим е мястото, дето трябва да се покланя. Исус ти казва, жено, повярвай ми, че настъпва час, когато нито в тая планина, нито в Йерусалим ще се покланяте на Отца. Вие се кланяте на това, което не знаете, а ние се кланяме на това, което знаем, защото спасението от юдеите. Но иде час и дошъла вече, когато истинските поклонници се покланят на Отца с дух и с истина, защото Отец иска такива да бъдат, които му се покланят. Бог е дух и тия, които му се покланят, трябва да се покланят с дух и с истина. Казва му жената, знае, че ще дойде Месия, наричан Христос. Когато той дойде, всичко ще ни възвести. Исус си казва, аз съм, който говоря с теб. В това време дойдох учениците му и се почудиха, задето той се разговаря с жена. Ала не един не рече какво искаш или какво приказваш нея. Тогава жената остави стомната си и отиде в града и каза на човеците, видите, вижте един човек, който ми каза всичко, що съм направил, да не би той да е Христос. Тогава те издадоха из града и идеха към него. Между това учениците го молеха, казвай, рави и аз, а той им рече, аз имам храна да ям, която вие не знаете. Поради това учениците думаха помежду си да не би някой да му е донесъл да яде. Исус им каза, моята храна е да изпълнявам волята на Бога, който ме е пратил и да извършам неговото дело. Не вие ми казвате, че още 4 месеца и жетва ще дойде, аз пък ви казвам,
Подигнете си очите и погледнете нивите, че са побелени от зрели за жетва. Вече и жетварят получава награда и събира плод за вечен живот, за да се радва заедно с сеячът и жетварят. Защото в този случай права си е думата. Един сея, друг жене. Аз ви проводих да женете онова, за което вие не сте се трудили. Други се трудиха, а вие влязохте в техния труд. И много самаряни от този град повярваха в него по думите на жената, която свидетелстваше, казва и всичко, що съм сторил. Затова, когато самаряните дойдоха при него, молиха го да постои при тях и той престоя там два дена. И още по-много народ повярва поради словото. А на жената думата. Ние вярваме не вече поради своето казване, защото сами чухме и знаем, че този наистина е Спасителят на света Христос. Амин. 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 Да, 142. И така апостол Йоан описва случката на срещата на Господ Исус Христос с самаряни. Самаряните са от израелските племена, но са смесени с сирийци. И голяма част от тях, още по времето на Ахав, са започнали да се занимават с окултизъм и затова евреите са не общуват с тях и ги считат, нали, макар че от един народ, считат ги за врагове на Израел и затова не общуват с тях, не те слушават с самаряни. На много места евреите, когато укоряваха Исус, му казваха, ти си самарянин. Ти си самарянин, имаш бяс и така нататък, за цел да го унижава. И така самаряните са били, така да се каже, втора категория хора. И защо да не кажем, че и много българи читат на ромите като на втора категория хора. И българите не се слушават с ромите, не се женят за ромки, но последно чувам, че някои ромки се женят за българи и българи се женят за ромки. И Исус дойде да разчупи тия неща, той също така и цели на дъщерата на Сиро Финикийка, която пък нищо общо няма с израелтаните, докато евреите са считали сирофиникийките са ги наричали прасета, свини, или кучета. И затова той каза на жената, не е редно да се вземе хляба от децата и да се вземе на кученцата, но тя каза, да, Господи, на кученцата се храна по храната и тропите, които падат от трапезата на децата. И тогава той каза, за тази дума, казвам ти, дъщеря ти е здрава. Иди си, дъщеря беше освободена от зло дух. Така че ето Исус изцелява и юдеи, и самаряни, и всекакви благовестия на всички човеки. Наистина спасението идва от юдеите, но то е за целия свят. И за Бога няма юдей, няма елин, няма грък. На времето Розенберг, идеолога на национал-социалистите, в неговата книга Митът на 20 век пише, че това учение на Исус и на апостол Павел е подготвило почвата за идването на комунистите и на социалистите и комунистите, макар че те са наричат национал-социалисти.
И тръгвало, ариците да отвърля това учение, защото това учение учило хората на кротост и на смирение. Така ли? Така ни учи. На кротост и смирение. И те, които са кротки и смирени, Бог ги благослави. И на много места в Библията казва, че Бог се противи, става враг на горделивите. Но той счита, че германците трябва да приемат друго учение и че трябва да се освободят от робството на съвестта. И много хора, и национал-социалисти, и комунисти са се освободили от робството на съвестта. А апостол Павел ги нарича хора с прегоряла съвест. Какво е съвестта? Съвестта е един ангел, който Бог е поставил върху всеки човек и му казва, не пипай, това е чудо. Не убивай. Не убивай. Онзи ден имаше някакво предаване от някакъв Тодор Ане и разказва как някои хора са получили от провидението, го е наказано. Ги е наказало, водещата, а не е така. И да, е само един пример, нали, няколко, но един ми казва. Началника на Старозагорския затвор е бил много жесток човек. И казва, той имаше някакви наклонности към садизъм, към омраза към хората. Верно, те са престъпници, макар че някои са били несправедливо пратени там. Но какво стана с него? Той имаше две дъщери. Едната му дъщеря се самоуби, а другата му дъщеря отиде в психиатър да полудява. И тя реагира веднага водеща, ама не, той е случайно. Няма случайно. И ето има наследствена обремененост. Има наследствена обремененост. И затова трябва да внимаваме какво проповядваме. За съжаление, ради вие го знаете на сестра Иванка, която е в Гърция, техният пастир проповядвал, той ми се вади по телефона, вика, нашия пастир проповядва, че християните трябва да се освободят от робството на съвестта. А аз го знам, че това проповядва Розенберг. И те се опълчили веднага няколко брати и Ради казал, ма как може, апостол Павел каза, тия хора са с прегоряла съвест и така. Той се е достан, тя, абе, Бог е по-голям от вашата съвест, бе. Каква е съвест по-голям от вашата съвест? И викам, Ради, какво става с това човек? А, умря ми. Умря. Господ не се церемони, се качи на вода и ще прохладва на Розенберг учението. Нема да стане. И какво става? Исус отива на кладенеца и праща учениците в град Сихар да купат храна. И там пристига една жена самарянка, за да се извади вода, вади вода от кладенеца и той казва, жено, дай ми да пия. Жено, дай ми да пия. Ето, ние трябва да се учим от него, как да почнем, той може да не е бил жаден, но как да започваме разговор с хората, когато сме насаме, или в кладенеца, или на спирката, нещо, да можем да кажем истината на тия хора, защото народа ни е в мрак и тъмнина, това е истина. Народа ходи в тъмнина и сега знаем какво става, родители не искат вероучение, не искат децата им да ги възпитават, децата им да бъдат горделиви, надменни и после олени, какво става с децата ми, защо са такива, защо са иначе. И така, той започна този разговор, дай ми да пие. Как ти, който си юдей, искаш от мен да пиеш вода, когато юдеите ни изчитат за нищо нас, християните, това искали, нас самаряни. Как ти, който си юдей, трябва да ви кажа, че такова отношение има на белите хора в Египет и затова има и голяма омраза. А където и да отида, казва в Египет, бех командировка там 4 месеци, аз ги поздравявах с мир вам на техния език.
И те така се усмихваха, така се радваха и така ми помагаха хората, а нашите ще го викат. Какво ми правиш на тия рави, бе? Ти омагьосваш ли си? Какво ги правиш, бе? Ма нищо, бе, само им казвам. Мир вам, да сте живи и здрави. Бог да ви благослови. Това им казвам. Обаче те усещат. Абе, мани ги тия цигани, бе, как са с тях? Е така, с такава омраза. Те го усещат. Те го усещат. Не може да не знаят думите, но усещат поведението, погледа им. И затова нема. А Господ допусна това, защото аз бе ги намразил арабите поради войната в Израел. Нали? А пък нашите тук телевизия, радио, вестници бълваха лъжи, че евреите още първия ден са загубили 100 самолета, 1000 души убити, че не знам какви. Пълни лъжи! Отивам аз там между тях и какво се оказа, че евреите първия ден не са загубили нито един самолет, а са изпотрошили всички самолети на египтяните, още на летища, за да могат да излетат. И така, постепенно Господ ме освободи от това негативно отношение към араб. Трябва да ви кажа, че същото отношение имах към германци. Аз от дете съм гледал филми, че германците са страшни зверове, че са не знам какви, че не знам какви били, но това всичко е болшевистка агитация. Не мога да се лъжим сега. Когато германци завладели Украина, но докъде са били, освободили са хората да си ходят на църква, свещеници, докато обратно при болшевиките са унищожили 62 000 църкви са ги взривили. Не знаем колко свещеници са избити. Не знаем, обаче сме настроени. Аз бех настроен така от фирмите. Призовете избиват, колят, бесат. Не знам какво правят. И като отида в Германия, видях, че това са хора като нас. Ама абсолютно хора като нас. Само, че говорят други дик. Само, че говорят други дик. И това иска Господ от нас. Евреи. Араби, какви ще не са, нали? Сега, знам, че Хилда ми се обажда, вие сте против евреите, вие мразите евреите, ние не мразим евреите. Нали, тя еврейка, моли ми се за врата. Обаче, знам, нали, че там фундаменталните евреи преследват християните, а християните са мои брати и сестри. Там има евангелски църкви, има православни, има католически, има църкви, има християни, но те ги преследват. Е, не мога да ги мразя, но мога да се моля за Израел, мога да се моля за те, Господи им разуми ги, да дойдат на себе си. Я знам, че избиват мои брати и сестри в Северна Корея. Е, какво да ги поздравявам и там, да им казва брат, да им ръкопреска. И затова трябва да се молим, и чувам за техна лице, ако некои кореец само си позволи да погледна нагоре към небето и да се усмихне край с него. Те го обвинят, че той се моли на Бога и да минава такова. И чуваме какви работи става там. По 4 часа трябва да плачат за техния дето, като почина, нали? Всяка жена трябва да плаче и то глас за своя вожд. И при нас имаше малко, вие сте по-млади, но аз помня какво беше началото на комунизма, като съберем на събрание и партийният секретар говори нещо и спомени името на Сталин и партийният секретар става и казва Сталин и цялото събрание гърми Сталин и това се плеска докато ни заболят ръцете и който първ престане, гледа партийния секретар. Ако той не е престанал и некои престане или седи и не иска да стане, после го викат и го тормозат. И имаше един такъв вид, че вие знаете сигурно, че Барна беше прекръстен на Сталин. Толбухин, кой беше? Разград ли беше Толбухин? Добри беше. И пътува един гражданин и заспал на влака. И кондуктора му добута
А не, ставай, гада стали, и той рифми бил. Стали, стали! Какво е това? Идолопоклонство. Идолопоклонство. И сега има хора, които тогава стали една стената там, в домовете и това е идолопоклонство. Къде е? Отиде се. Умрял, аз знам къде му е гроба там до Мавдолея на Ленин. Тише отгоре. Йосиф Висарович там. Погребан е там. Там му е. А къде е душата? Къде е духа му? Къде отива той? И затова, моля ви се, внимавайте, пазете се, не се настройвате нито против американци, нито против руснаци. Колко руснаци са загинали наши брати и сестри по код лагери и по... И са ги съсипани. Колко? Генерал Лебед каза 66 милиона. 66 милиона руснаци избити. По време на революция, контрреволюция и борба с бандитизма. Каква е тази борба с бандитизма? Той, който не ти харесва, бандит. Хайде, забинава. 66 милиона мои брати руснаци са загинали. И сега аз намразя руснаците. Не мога да ги мразя. Сега видях в това ураган във Флорида. Във Флорида аз имам там наши брати и сестри познати, които се заселиха във Флорида. И казаха, няколко десетки хиляди има във Флорида бали. И ние да се радваме, защото чух един брат така, а, така им се пада там, така им се пада на уния в Америка. Те са врагове на социализма и на комунизма. Така им се пада, но там имам българи, бе, човече. Има няколко десетки хиляди българи. Не хиляда, десетки хиляди българи. Но слава на Бога, ние се молиме тук да не загине нито един българин. Сутринта казаха, на обед също. Няма загинал нито един българин. Няма загинал. Ма има само три жертви. Моля? Само три жертви ми случи там. Е, не знам колко са жертвите, но това е, ние се молим Господ да ги опази. Но това, което виждам в кадрите, които ги информират, какво ще кажа? Беше ужас, но казах, Господи, в Твоите ръце се оставям. Е, тая жена каква е? Еми, тая е моя сестра. Друг един там, мургав такъв. Вика, като ме грабна, вика, не може да си представите, грабна ме, вика, микрушката ми издигна нагоре и аз измишлях, Господи! И ме посна. Микрушката ме посна и аз си къснах и останах жив. Ама това са наши брати и сестри там, американци, колкото са америка, ама негри, колкото са негри. Араби, ами колкото са араби, човеци. По време на земетресението в небето на Мексико се е появил Божия кръст. Ами възможно е, но Божия кръст означава страдания. Чака ги страдания. Мексиканците, Господ да им помогне, те има окултисти между тях много. Наследили там от индианците разни лъжи и мами. И Господ не се шикува. На времето такъв кръст е, аз съм го гледал, това кръст беше сниман. 39-та година на цяла Полша се появява един грамаден кръст. Бял кръст. На цяла Полша. И цяла Полша го вижда. И пораците се радват. Обаче тогава още свещеници казаха, те се радват, ама не знам кои чакат. Преди втората кръст. Страдания. Кръстта означава страдания. Това е кръст. Но хората някой път се радват. Виждам кръст, примерно видение, казва Панчо или брат Христо и се, а, слава на Бога. Ама той страдание, това е слава на Бога. И така разговора продължава. И тук се спираме на този разговор. Иди, доведи мъжа си. Нямам мъж. Право казвам, че нямаш мъж, защото петима мъже си имала и той е, който сега ти е мъж, не ти е мъж. Какво означава това, който ти е мъж, не ти е мъж? Ами незаконно живее. И сега много такива, нали, майки, особено, които синовете им, дъщерите им живеят, така казват, е, тъй едно време да не ви да се венчавали. Но
много повече. Не е друго, не, тя не е била венчана. Тя не е била узаконена, но тя е живала с тия мъже. Един, два, три, четири, какво е това? И измислят, нали, имало някаква информация, че в 1980 година вече са започнали да се венчават хора. Да се еми. Ето тук в Кана Галилейска какво беше? Нали, Исус отиде сватба да ги благослови. Да ги благослови. Затова предупреждаваме. А тя казва, не ти имаш. Бе ти има мъже си имала. Какво ги имала? Женила ли се за тях? Не се е женила. Живяла ли с тях с тия един, два, трима, четирима, петима и той не ти има. Доведи мъжа си. Той за това я кара да доведе мъжа си и тя се стряска от това. Той разбира какво... тя разбира, че той знае живота й. Без да я познава, вижда я за първ път. И това има голямо значение. И сега, когато ние говорим за дарбите, ами те нямат значение, имаме Слово Божие, закони са дарби. Обаче, ако дарбите работят и влезе между нас някой, който се представя за някакъв пророк, при мен не си кой си такъв пророк, и Святия Дух ми казва, че той е фалшив пророк. И като му се каже, той се стряска, моли се, пада, вика милост Господ. А като няма дарби, не може, ние четеме Словото, ама всеки човек може да дойде. Защо го казвам? Защото самото Слово. Не, ние оповаваме на Словото, но никакви дарби не ни интересуват. Но точно това Слово пише. Където няма пророческо видение, людите се развалят, а другия превод се разюздява. Където няма пророческо видение, людите се развалят. Защо? Ами защото стават книжници. Книжници четат, знаят много работи, обаче като дойдат дарбите и затова ние говорим, че трябва да ги има и пророчества, и говорене езици, и тълкования, и целителни дарби, трябва да ги има. По време на социализма, ако те спипат мъж и жена и не сте женени, ви пращат в рай съвета, разписват и край. И готово. На бърза ръка ми оправят. Това са ми го разправили. Не знам това. Не мога да ти кажа при социализъм, какво е било. В този разговор жената се заинтересува и казва и изповяда, че след като той и разкрива греховете, и точно това е работата на християните в света, не да ги лъжат. Бог много те обича, не се притеснай и той си замине и отиде в вас. Притеснявай се, на Божия му кажи, покай се, спомни си какво си грешил. Изповядай греховете си, включи мирен договор с небето, викни към Бога за милост и нещата се променят. И това е задачата, да може човека да бъде ожилен, да се опомни, да разбере, че е грешен. А не да му проповядва, освобождавай се от робството на съвестта. Напротив, събуди съвестта му да му проговори, както на тая жена. И така тя се заинтересува и ето интересува се и пита какво да прави, какво да, къде да се моли, къде да, защото ние се молиме на тая планина. А вие се молите в Йерусалим. И тук искам и това да чуете, защото много хора си мислят, че като отидат в Йерусалим да се помолят на Витлеем или на Голгота, вече там ще се чуе молитвата им по. Ако не се помолят с Дух и Истина, нищо не се направи. Само ще отишли да гледат. Ако не се помолят с Дух и Истина, дали? Това, което тук се молим, аз усещам помазанието, това помазание го усетих на камъка, където Исус се е молил в Гециманската градина. Но за съжаление, само двамата с сестра ми коленичахме там да се помоли. А тая група от 50 души никой не коленича. Гледат, нали? Интересуват се, питат, купуват си разни картички, снимат се. А с Дух и Истина трябва и в Йерусалим да се помолиме,
и в Самария да се помолиме, и в България да се помоли, и тук на Точна гара пак да се молиме с Дух и Истина. Искам да попитам, не го разбирам точно какво е означава Дух и Истина. Моля? Искам да попитам точно какво ще рече това Дух и Истина. Какво ще означава Дух и Истина? Истината е, аз съм пътят и истината и живота, и който... Ами пред Бога... Исус е истината за достъпа до Отца. Исус е истината, така. Исус е истината, а Исус е Слово, а Словото е истина. Ние трябва да се молим според това Слово, какво то казва. Какво то казва, за кого да се молим и как да се молим. Нали, как да се молим и да се молим с Дух, с благодушевение, да мрънкаме, защото има и хора, които се молят с научена молитва, която, да речем, и Отче наш, да, и която ще да. Аз не казвам, че не е добра Отче наш, но ако изговаряш думите, а мислите ти са там в бизнеса, или в манджата на жените, или некъде на друго место, не се моли с Дух. Моли се с устата. Освен това, апостол Павел да уточнава този въпрос, че с Дух се молят ония, които са кръстени със Святия Дух. И той казва, ще се моля с ума си, ще се моля и с Духа си. И тие, които са кръстени, вече Святия Дух ги учи какво да говорят и как да се молят. По някой път ние се молиме без да знаем за какво се молиме и някои между нас казват и се моли днес за мен. Имаш такъв проблем, ти се моли, ама Святия Дух знае. Обаче не може да се молиме с неистина, или с омраза, или с чародейски молитви. Нали, Господи, моля ти се, моя комшия ми прави пакости, моля ти да го удариш, да го накара да дойде на себе си. Ели началника ми, Господи, удари го това мой началник. Ели, както за мене чувам, че се молят, някои се молени, Господи, прибери си го това Петър Велев да не лъжи хората. Това молитва с Дух истина ли? Дали казват ми, че някои са се молени така, Бог да ги благослови. Ели с Дух на омраза, както се молят магиосници. Аз съм свидетел на една жена, която Бог ме откри, че идва на нашите събрания, тогава бехме първа евангелска, коленич там на печката и ние се молиме, примерно, някой човек, дошъл болен от най-различни болести, Господи, измили се за него, прости грехата и цели го, а Святия Дух ме откри, че тя там се моли и кълне. И аз отидах до нея и тя, да умре този човек, да умре този човек. И това, кое е тази молитва? С истина ли? С лъжа и с омраза. Аз съм ми казал и другия случай, минавам по край малката църква, Свети Николай Меликийски, една жена коленичила, запали една свеща така надолу, гори свеща, и коленичила на колена пред вратата. И аз до нея, някаква ми изгледам. Както се топи тази свеща, се стопи и стария поп. Да умре стария поп, да умре стария поп и аз се панали да рожди. Кой ще умре? Тя се изправи и веднага една група от 7-8 души ме загради. Не се бъркай къде не ти е работа. Вие молите хората ли бе? Къде сте тръгнали бе, магиосничи? И за съжаление между тях, казвам съм много пъти, един брат от Бачо Киро. Викаха му Георги Светец. Ой, ти ли си от тази група, бе, Георги? Какво правиш тук? Викам от Георги Светец, защото много постеше той. Все пости, пости, отпладнал. И така Георги Светеца си замина след един месец, а минаха може би 10 години, аз отидах там в църквата, възнах долу при свещарките, питам, бе, тук имаш един възрастен свещеник, жив ли? А, жив и здрав, ама се пенсионира и сега е в Свето Възкресение в Красна Поляна, вика там служи като пенсионер. Така че клетвите на магиосниците няма да го стигнат.
Но за съжаление има такива хора по църква. Те са истина ли се молят? С духа ли се молят? Молят се с лъжа и с друг дух, за злокамието. Не с на това, което Божия дух иска от нас. А ние трябва да се молим за всички човеци, така е казано. Но има хора, за които Бог ми е казал, не се моли за тех, няма да ги се. Похвалили са Святия Дух. От една страна апостол Павел казва, моли се за всички човеци. От друга страна Святия Дух ми казва, не се моли за Здравко, няма да ги се похвалили Святия Дух. И когато отивам при него и питам, Здравко, обича ли да пиеш? Много. А да ходиш? Много. Филип Цачев, чуваш ли? Ама не, ти се помоли за него. Добре, ще помоля. Господи, сила дай! И като го дари една сила и го пърли там във ъгъл и те, слава на Бога, Бог вечери! И те мислят, че като е панал там вече, Бог вечери. И след два дни той си замира. Няма да го вечери. Имаше две жени, пастирки жени, които почнаха да говорят против нас, че подиграват ни се на мирния договор. Наричали са ни, даже тук има свидетел, Петровин пред него се казали, наричали са ни мошеници, шарлатани, маняци. И аз се моля за те, Господи, прости им, те не знаят какво говорят и какво правят. Обаче чух глас на сън, на през нощта. Няма да им простя, защото знаят какво говорят и знаят какво правят. Тия две пастирски жени се разболяха от рак. Всички църкви, 50-те из България, в Швеция, в Англия се обаждаха да се молят за тях и си заминат. Няма да има. Защо? Защото е писано в 5 глава Матея. Ако некои нарече братци безумен, без причина, виновен за гената огън. Без каква е причината да ме наричат мене мошеник и шарлатани и ми извикаха в там, кой отдел беше Владо Николов. Той има две имена, да е Владо Румен, той има няколко имена. И казва, за тебе се говори, че си мошеник и шарлатани. И аз го питам, може ли да ми отговориш на един? Да. Има ли някъде по света безкорисно мошенничество? Какво искаш да кажа? Има ли мошенничество безкорисно? Така, не получаваш нищо за това мошенничество. А на тебе ти тъпчат в дрехите, вика пари, бе, не били гледам на това на... Имаха по църквите такива скрити... Камери. Викам, ти виде ли пари да ми слагам пчела? Слагам ми, викам, адреси, да отида на този адрес, да се моля за един кой си. Не само, че са ни наричали, но са отишли там и се казали, те са мошеници и шарлатани. Не се моли за тех, няма да ги. Аз продължавам. Господи, смили се, моля ти се ти. Няма да стане. И затова отговарям и на брат Христо, ма пише за всички човеци да се. Ние пак се молим, доведи ги до покаяние, но има хора, които няма да се покаят. Исус го казва, всеки друг грах на човече ще се прости, но хула против Святия Дух няма да се прости. Няма да се прости. Колкото и да се молиш, няма да става. И така ние трябва да се молиме с Дух, да пееме с дух, не да мрънкаме, а от душа. Нали знаете как се пее войниците, как пеят? Пълно гърло. Така. Аз съм бил войник и знам. И почваме да пеем някоя тих бел дума, или когато ще да и мрънкаме. Мрън, и... Ставаш едно три. Рота! При! И иска да удари и... Нема ли да пеете? Цел ден ще ви върта тук изплат. Ще пеете или няма да пеете? И тогава ние почваме да пеем как трябва. Викаме колко... Добре, айде, свободно. Може ли с дух да пеем? Може ли с дух да се молим? Може. Едно е да мрънкаме, друго е да се молим и да извикаме, защото е писано. Извикай, не се щади. Господи, помилвай ме! Ето този негъра там в
дето го снимаха оти ден го дават. Какво стана? Дигна ме, вика, той във въздуха и ме понесе и аз се оплаят само и извика, Господи! Обаче, когато беше земетресението в Вранча, нали, може би си спомняте, не знам каква година беше. 77. Тази нощ аз сънувах, че Господ ми казва, всички по време на това земетресение, които извикаха, Господи, записах имената им на небето. Виждате ли Божията милост? Обаче, голяма хората не викат Господ. Когато стане такова, те викат, проклятие, бегайте, проклятие. Които не вярват. Какво трябва да извикам? Милост Божия, ако се случи нещо, не дай си Божи, с нас и с вас, това е трябва да извикаме. Други викат, мамо, тате, няма да дойде мама и тате да ми помогнат, нали? Ще ми помогне Господ. Господи, мило! Амин. Така че, такава е истина. Другата истина, има едно свидетелство на най-големата самолетна катастрофа, където са загинали, ударили са два, при излитането два огромни самолета, не знам дали сте ги чели. Джамбоджет. Моля? Два джамбоджета на Канарските острови, където са души да гина. И вика в самолета, християните вика, Господи! Оние викаха, проклятие, проклятие! Тия дето викаха, Господи ни избави Господ. Оние вика изгоряха. Дето викаха, проклятие, проклятие, изгоряха вика. Даже това е свидетелство там, че не знае. Нали, то от удара е имало някакъв отвор там на неговия самолет, но няма как да излезе от там. И изведнъж викаме грабна някаква сила и ми изхвърли от през този отвор. А през същото време, докато е летял той, майка му е била на колене. Господи, моля ти се да стигне, така че като пътувате сега, тя Светелина е права, дето, нали, идва тук, пътуваме и ме е страх. Молете се за мен. Господи, бъди с нея. Придружавай я. И като има такъв човек да се моли, Господ праща ангела си и спасява. Може би знаете за един руснак в Афганистан. Той се оженил за вярващо момиче и се е старал да я освободи от буржуазни крусата си в нейното съзнание, да я накара да не вярва. А той е бил комунист, атеист. Атеист, комунист и го пращат в Афганистан, летец. А тя през цялото време в Русия се моли денем и нощем за него и става толкова катастрофи с него и все остава невредим. И тия другите му колеги казват, бе, какво става с тебе, бе? Това, че остава жив, е чудо. И един път вика, трябваше с един вертолет да отидем да бомбардираме там някакви позиции. Обаче, такава буря се изви, че не може да... Бъртолета не може да излети. И се оказа, че ако бехме отишли там, имало е такива зенитни земя, въздух, нямаше начин да се върнем живи. Зенитна батарея. И тогава аз почнах да се замислям и викам, жено ти какво правиш, какво правя, денем и нощем се моля да те опази жив и здрав. И той повярва и снимал се с Библията и е станал проповедник и проповядва Евангелие. Така че молитвите са дух и истина, са да бъдат от сърце. От сърце. Генерал Димитров, той е покойник, съм говорил с него и викам, имам ли си такива моменти, където премеждя. Викам много. Обаче той от нашето село и някакви роднини са братовчени там. Аз виждах всеки ден, когато съм на село, баба Рада, майка му, една свещ, едно цвече и отива в църква. Викам, какво правиш, баба Рада? Абе, фарче из облаците, моля се, Господа го пази да не падне ли. Иде, помоли се и нещата му върват. И така си върват. Така че молете се за децата си, за внуците, за
синове, за, че са там в Цветке. Денем и нощем знам то, а не там, в Германия, да го пази Господ, нали? Да бъде с него. А и той естествено да се моли, той сигурно се моли. И вярвайте, че това трябва да го правим с дух и истина, където и да сме. В Германия, България, в Израел. Нали, аз от опит ви казвам, че това, което два пъти бех в Израел, не съм усетил по-големо помазание, отколкото, когато съм си бил у дома на молитва в Божието присъствие. Там ви казах, нали, на камъка, на който Исус се е молил, или там, където са го свалили от кръста, има една площадка, където са го... Плочата на помазването. На помазването с мирото. И там мълци на хора, обаче, половини се молят, се докоснат, се молят, там са ушеста помазани. И в неговото и на Голгота, естествено, но там на Голгота са изровили земята и се е заградено и може да се качи отгоре само да видиш къде е било, защото всеки си взима земя от пръста. Пръст от Голгота и си носи дома, нали? Че тая земя е осветена от кръвта на Исус. Това помага ли? Вземеш. Помага ли това да вземеш от някакъде нещо и да откъщнеш? Според вярата. А не трябва ли там да... Тя наистина е осветена. Тая земя, нето Исус му е капала кръвта и там, където е бил помазан, също е осветена. Но пак трябва с вяра да го разбере. С вяра, защото дали аз имах там, разговарях се с тия, които са в... Няма да ни помогне на ескурзоводката. Тя знае Евангелието на Исус, на еврейка ескурзовод. Тук пише така, тук пише така, така ще казва, така е минало, така се говори с това, така, той го е съдил после, при Ирод, после така. Тук е Симон Киренеец, се връщал от нивата, вземала кръст, всичко знае. Обаче, когато я питам, а ти вярваш ли, че Исус е Месият? О, не, това е Месията на християните. Ние се имаме друг Месият. Кой е вашия Месият? Той те първо има да дойде ви. Той трябва да дойде и да стъпи тук на Елеонския хълм. Ама кой ще дойде на Елеонския хълм? Той ще дойде. За кой път? И за кой път ще дойде? Да. За втория път. Втори път. Към не имам заблуждават. А, не, вие се заблуждавате. Не мога да се разберем с вас. Не мога да се разберем. Отиваме в един дом. Може ли да ви изпеем една песен? Може. Велики Боже. Пеем ние първия куплет, втория, те се усмихват радостни, нали, като стигнахме до четвъртия. Лъп, лъпите, не. Какво е? Няма такива работа. Нали, велики Боже, където е за словото на казал си ги, но си ги обичал, всичко е добре. Но като стигнахме до Исус Христос, не искаме да слушаме. Бог да ги благослови. Но слава Богу, аз съм свидетел на няколко семейства там, които трябва да ги разбереме. Те цял живот са ги учили. Нали, аз четах от един учебник за децата, за еврейските деца, пише. Един младеж, като навършил 30 години и започнал да проповядва и казвал, Моисей е казал така, но то не е така, а е иначе. Е това го пише в техния учебник. И те го изобличавали, той продължава. Моисей кой е казал, не е верно, а е... А кой е казал Исус? Моисей ви казал, не прелюбодействай, но аз ви казвам, ако погледнеш за нашето пожелание, прелюбодействай. Той е подсилил закона. И сам той казва, ние една йота е като една чертичка на и кратко, няма да премине, всичко ще се изпълни. Всичко ще се изпълни. И те са наковавани от дечица, че той Исус Христос е бил един. Нали? Понеже вика, не искал да се покорява и да и нарушава закона и те го разпънали на кръст. И това е вика Бога на християните. И те Бога на християните е един мъченик, вика дето един
мъченик, който бил разпаднат на кръст. Заедно с разбойниците. И като им казвам, искаш ли в името на този мъченик да се помоля за теб, защото страдаш от сърце, не съм съгласен, мога да се моля само на един Бог. Вика, ти си езичник, ти вярваш три богове, Бог Отец, Бог Син, Бог Свят и Дух. Но на масата имаше яйца и аз вземах едно яйце и казвам, моли, колко яйца държа в устата в ръка? Едно. А то има ли черупка? Има. А има ли белтък? Има. А има ли жълтък? Има. А едно ли е? Едно е. Кой си да кажеш? Ама едно е, бе, ти казваш, че са три, ама аз казвам, че е едно яйце. Значи един Бог има три действия. Викам, няма три действия. Хиляди действия, Бог те свърши това действие и Святия Дух го върши и Исус го върши. Всеко едно действие, което може да стане, да те изцели, може Отец да те изцели, може Исус да те изцели, може Святия Дух да те изцели. И ти можеш да се помолиш. Отче Святи изцели ме, Исусе изцели ме, Святи Души изцели ме. Ние обаче не сме научени да се молиме Святи Души ръководиме, Святи Души откриеме, защото му не имаме доверие. Нека си или ние страх пък от Бог от теб. И понеже повече четем за Исус, за това и така се отнасяме. И така, къде да се покланяме? Истинските поклонници ще се покланят с дух и с истина. Коя е истината? Словото Божие. Това е истина. Това е истината и не може да се покланяме с лъжливи поклонения на лъжливи богове. И за кого да се молиме? За царе и за всички, които са на власт, за да прекараме тих и мирен живот в пълно благочестие и чистота. Защото това е добре и угодно пред нашия Спасител Бог, който иска да се спасят всички човеци и да достигнат до познание на истина. Защото един е Бог, един е ходатаят между Бога и човеците, човекът Христос Исус, който отдаде себе си откуп за всички. Нещо в свое време засвидетелствано, за което аз съм поставен проповедник и апостол. Истина казвам Христа, не лъжа, учител на езичниците във вярата и истина. И тъй, желая мъжете да се молят на всяко място, като въздигат чисти ръце, без гняв и съмнение. Също така и жените облечени прилично с срамежливост и целомъдрие, да се гиздат не с плетенки, ни с злато или с бисери, или драгоценни камъни, а с добри дела, както прилича на жени, които се посвещават на благочестието. Жената да се учи в безмолие и пълно покорство. На жена не позволява да получава нито да господарва над мъж, но заповядва да бъде безмолие. И тук Динка, как беше Динка ли, Йолова казва. Тук апостол Павел е допуснал голяма грешка. Голяма грешка е допуснал, като е забравил на жените да не получават. И защото жените иска да получава. Да се молиме за всички. И тъй моля преди всичко да се принасят просби, молитви, молитви, благодарение за всички човеци. Но ако Господ ти каже не се моли за него, няма защо да си губиш време. Няма смисъл да си губиш време. Или чуват, че някой богохулства, виждат го по телевизията, че богохулства, може да се моли за него до къде. Докарай го до покаяне. Но благослови го и цели го, няма да стане. Но Бог помогае да ги. Няма да стане. И по-натам учениците дойдоха, понесоха храна, учителю я. Но се очудиха, че той говори с жена. И при това самарянка.
А в това време тя отиде в града и Сахар и започна да вика на човеците. Дойдете и вижте един човек, който ми каза всичко, що съм правил. Да не ви той да е Христос. И човеците от града тръгнаха и дойдоха при Исус. А учениците му казаха, раби яш, а той им каза, аз имам храна, да ям, която вие не знаете. А те казват, може би некога донесъл и го е нахранен. А Исус им казва, моята храна е да изпълнявам волята на Бога, който ме е пратил и да върша Неговото дело. Тая храна е и нашата храна, да изпълняваме Божията воля. Да извършаме волята, която Господ иска, Неговата воля да се изпълнява. Но ние много често искаме, говориме да бъде волята ти, да дойде царство ти, да бъде волята ти, но много често искаме и се налагаме да бъде нашата. Нашата воля. Когато някой иска да ни накара нещо да направим и ние се напълваме тогава, ако искаме да се изпълни нашата воля. Без да знаем, че понекога Господ един път бех в командировка в Одеса. Там имаше един мотокар, тритонен, с бандажни гуми. И моят началник ми вика, по пътеката, по алеята, от тук ще минеш оттам, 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 за да дойде. А от тук до стената имаше тревна такава плов. И аз му викам, шефе, като го засила по пътеката, по алеята, по асфалта и като го засила и ще мина пред там. Няма да минеш вече. Ще мина, бе. Добре, айде, карай да има това. Засилих глас, стигна на половин метър до другата алея и зарова и потърна. Вика се, а ти се оправи. И аз ходих да търся кран, да се разправя. Така и когато не искаме да слушаме мъжа си, когато не искам началника, когато не искам офицера, когато не искаме да слушаме. Защото ние не знаме, че чрез тек Бог действа. Когато не искаме да си. Когато се налагаме, искаме да бъде нашата воля. Колко пъти се налагаме? Много. И трябва да ядеме тая храна, да изпълняваме волята на Бога, който ме е пратил. Амин. И по-надолу им казват, че нивите вече са узрали, има нужда от жертварите, жертварите са апостолите и те са влезнали в труда на уния, които са сеяли. Аз им проводих държането онова, за което ви не сте се трудили, други се трудиха и влязоха в този труд. И така след това самаряните от Долния град и Сахар дойдоха при него, повярваха в него, по думите на жената, която свидетелстваше, която им каза, че той знае всичко, що тя е сторила. Когато самаряните дойдоха при него, молихме го да постои при тях и той престоя там два дни. Ако си спомняте, когато Исус отиде в Гадар, гадарите му казаха, махай се от тук, отивай се, не те искам. И той се отиде. Той се отиде и когато стана юдейската война, от град Гадара се е спасил само един човек. Всичко е било изтребено.
по време на Юдейската война. И той предполага, че това е гадариница. Бившия бесноват. Така че, добре, когато някой... Нали, аз съм имал такъв случай, един седи на халите, една пейка, с един крак с патерица, един човек седна до него, викам, на чист въздух и давай, давай. Викам, пострадал си нещо, ами пострадах, подрезаха ми крака. Викам, Бог милостив, викам, бедни, викам, какво? Бог дигна патерица да, да се махи тук, ако има Бог, защо ме дрезаха крака? Защо ме дрезаха? А има и други, които ще кажат, да, има, има, има нещо, има някаква сила. И тая сила, викам, се казва Бог. И тая сила е Бог, който те обича и благодарение на Него диша, живееш и съществува. И така човек почва да се интересува, почва да, да пита, като самарянката се заинтересува. Така и ние трябва да излизаме и да жънем. А на жената казаха, ние вярваме не вече поради твоето казване, защото сами чухме и знаем, че този наистина е Спасителят на света Христос. И така Исус преседа, престоя два дни в град Исахар, нещо, което евреите ги е страх да пренощуват. Трябва да ви кажа, че сега като бях в Израел, в Битлен би се постелите, не отговаряме за, животи на, за живота на евреи, ако се появат тук в града. Властите не отговарят, не че те са против това да има евреи, но има озлобени хора, които може да ги ликвидират и те стигат до там долу. Порталната или до границата и евреите се вършат обратно. Но той отиде между тях, за да може да спасяват и самаряни, да спасяват и българи, и роми, и китайци, и всеки. И ние трябва да се молим сега за нашите братя в Северна Корея, защото има откровение. Преди колко години не знам беше, че Северна Корея ще се надигне и ще извърши някаква голяма глупост и след това ще бъде унищожена и изпепелена цяло. А там има много християни. 40 хиляди. Кога ги преброиха? Еми, в нашата църква в методистката ви даваха нещо за Северна Корея и казаха, че 40 хиляди християни. Да се молиме, защото ще загинат, ще изгорат. Още преди това да се появи, имаше откровение преди години. Северна Корея ще се надигне, ще извърши някаква глупост и те това ще бъде изпепелено. Ще бъде унищожено, защото това не се играе с огъня. Сега това ще направи, мога, какво ще направи? Преди воля да ги слушам, че... Те нямат, Северна Корея нямат защита срещу... Ония си имат защита срещу ракети, те ще ги срещат въздух и ще ги гръмат. Те нямат защита, те само имат ракети да... И казаха, че имат само около 30 кг умътен уран, който ще стигне за две бомби. Това имат Северна Корея. За две бомби, колкото запалят света и да ги унищожат. Да се молим да не стане Господ. Амин. Да го разуми това. Ким ли е? Какъв е? Ким Чен Ун. Ким? Ким Чен Ун. Чен Ун. Ун. Всички са Ким. А то ти си добре запознат с политиката. Да се молиме за тия хора, да се молиме за тия, които там има падна този ураган, за тия хора в Италия. Всичко това Бог го допуска. Виждате ли, че всичко това, което Исус го казва, се изпълва в наши дни сега. На много места ще има земетресения, наводнения, бури, силите небесни ще се разплатят. Ето разплаща се наводнение по 2 метра дъжд, 2,40 дъжд е на
квадратен метър, 2 метра и 40 по улиците да се превърли в реки. И всичко това идва, за да се тресне народа и да се събуди. И това за тия народи там е благословение, защото мнозина от тях викат Господ и ще се покаят. А тук наши хора говорят и то християни. Сега вика, руснаците са с 20 години напред с тия електронни оръжия и сега са предизвикали тоя ураган, вика да унищожат щатите с ураган. Има ли някакъв харп ли се казва това? Харп, да. И си по тая част. Харп е на Америка, това е, тя е най-мощната света, руснаците имат много по-малко. Значи, тези, дето са наречени сателици от Шарлия до, са се подигравали с нещастието и на земетресението, с хората, които претърпяват земетресение, включително и с наводненията там, казвали, е, може би има Бог, защото удави нацистите в Тексас. Е такова нещо, такъв израз от тия Шарлия До, дето ги стреляха там мюсюлмани. Аз обаче искам да кажа на американците за един грех. 84-та година има квартиранти мексиканци. И те ми донесиха едно списание. И това списание пише, че американците съдат, т.е. мексиканците съдат на Международен съд Америка за това, че ионизира облаците на Тихия океан. И тия облаци, като ги ионизира, дъжда пада в океана и настава суша в Мексика. И задачата е мексиканци да си купуват селската продукция от Америка, защото там има много голям урожай. И аз вярвам, защото не разбирам от тази ионизация, но така пише, ионизират облаци. Какво ги правят, не знам. И сега това може да име, искахте, да вали дъжд, примерно. Ето нави дъжд, от 2 метра дъжд. За да могат да се сетат тия, ама те, това е било 84-та година. Обаче, въпреки това, Господ е справедлив. Не може да вършим зло на комшиите и после да искаме благословение. А това се прави, за да се опомнят и да се покаят. Обаче сега, когато стана Харви, по магистралите пълно са с автомобили, с колесари, които карат лодки, за да ги пуснат тия лодки да помагат на страдащите. И слава на Бога. От щатите, които не са пострадали. Дали ще помагат на страдащите. Солидарни са, да. Стават солидарни. Брат, ти имаш нещо въпроси към... Брат Петре, тук Господ Исус Христос говори за живата вода. Предполага, че Господ... говори, че това е за Словото Божие. Добре, благодаря. Нали? Имам жива вода, която искам която да ви дам. Която искам да ти дам. И тя, Господине, която тече в живот вече. Много интересно записано. Тече в живот, така е записано в твоето Библия, така е записано в стих 14. Стих 14. А който пи от водата, която аз ще му дам, той вовеки няма да ожадне, но водата, която му дам, ще стане в него извор на вода, която вече тече в живот вече. Тече. Извор на или със. Извинявай се, че така малко издърнявам. Извор, извор с вода. С вода. Което тече в живот вече. А който пи от водата... Много интересно е написано. Ами сърцето му ще стане извор. Та вода е Божието Слово, което ще, което дава живот, защото нали, на друго место Исус казва думите, които ви говорят са дух и живот. И тия думи, които носят дух и живот, той ги сравнява с тая жива вода. И он е, който пие от тия думи на дух и живот, той става извор на вода и започва да разпространява тия думи на вечен живот, без да иска дори, а от друга страна
страна тия, които сега са повярвали, нали, се оплакват, че се младежи, че не ги разбират бащите им, майките им, роднините им, той иска да ги спасат, но то не става. И въпреки това, трябва да имаш търпение. Ти сега ще го посееш, той го казва, да. Вие влезнахте в труда на уния, които се. И сега си повярвам. И си кажи на баща ти, на майка ти, на братовчеди и на роднини, че си повярвал, че си християнин. И остави фона там Господ да си върши работа. Бог ще ги заведе при други хора и те ще кажат, аз съм повярвал, аз съм християнин. После при трети, четвърти и накрая той, абе чекай бе, толкова народ, чакайте бе. То вярва, он е вярва, то повярва, аз не съм най-големия умник. Я да прочета нещо да видя, какво пише тук. И така Господ си знае какво да направи. Вие само сейте. А когато трябва някой, който е склонен да повярва, женете. Женете, молете се и му кажете. Покай се, помоли се, който и какъвто ще не е тук. Ако сме ние, ще кажем, о, та била 3-5 мъже е имала, какво се разправим с нея? Презряли? Не, я презряли. Пасена ли? Сигурен съм, че е ребето съм ръка. Той е видял, видял е сърцето и готовност да повярва. И казва, ако, още е в Езекиил казва, ако се промениш, покаяние значи промяна, метанома на гръцки, промяна. Вие знаете, промяна на СДС-то, промяна, ама до никъде тази промяна. А промяна трябва на хората, на сърцето да се промени. Ако е крал, да спре да лъжа, да спре да краде, ако е лъжа, да спре да лъжи. И да ходи по пътя на живота и да говори истина. И тогава казва Господ, нито едно от беззаконията му и нито един от греховете му няма да се спомнят. И макар, че се знае, целият свят знае за греховете на Самарянката, Господ ги е изстрелил в книгата на живота. Ние ги знаем, Самарянката е била освободена. Така че ако някой го бори съвестта, че е вършил толкова грехове или прилича на Самарянката, да идва при Исус и да иска от живата вода. И той и тя ще станат извори на жива вода. И ще разнасят благовестието между хората. Има един стих, за Бога си спомня целия точно къде. Чрез водното умиване на Словото. Нещо така беше звучеше то. Във връзка с... Знали, не посеща ли се водното умиване на Словото? Ами не знам, там водното умиване не е ли. Това е много от посланието. От апостол Павел. Това е връзка с кръщението и освобождението, водното умиване, т.е. Словото измива и изчиства. Има две неща, които със сигурност ни измиват и очистват. И това е Божието Слово и кръвта на Господ Исус Христос. Исус каза на апостолите, вие сте чисти чрез Словото, което ви говорите. Това Слово очиства. Като четеме това Слово, то очиства. Ние се намираме с Него. Намираме се как ето тук мина. Тук не трябва да се грива, тук не трябва да лъжа, тук не трябва това да правя. И се чистим и се умиваме. По същия начин, когато имаме проблеми, трябва да призоваваме кръвта на Исус и никой да не се плаши, а и никой да не презира кръвта на Исус, защото аз съм свидетел на един човек, който се подигра с това, че 50-те викали кръвта, кръвта, кръвта на Исус, кръвта на Исус и си кръщавали с чисти духове. Той човек много наскоро падна от един покрив и загина. И тогава ми се каза още когато той говори. Той човек говори, че кръвта на Исус е нечиста. Може ли с кръвта на Исус да се кръстат, да дойдат нечисти духове? Да викаш, Господи Исусе, очисти ме с Твоята кръв и да дойдат нечисти духове. Затова внимавайте, внимавайте, не презирайте кръвта на Исус, не презирайте Божието Слово. Чрез Него ние биваме чисти и Той е, който ни очиства, а и Той е, който ни кръщава с
огън и сила. И ако некой е жаден, казва Исус, нека дойде да пие. Ако е жаден, ако не е жаден, колкото не може да му сипваме на сила в устата, когато заговорим нещо за вярата и забележиме, че човека се интересува, бита интересува, говори. Но ако почне да се присмива и го усеща, да се иронизира и е готова да похули, блъквайте, за да не станаме. Да не даде повод да похули Бога и така да си и даде шамара, както обичаме да казваме. И така ние ще се молим сега. Това е младеж, който има рак на кръвопровода, къде отиде. Нали? Така. Готово! И после директора вика.
изповедвал с името, нали? Искам да продължавай. Щом ще върви работата, продължавай, ама да не ми ползва с името за лични облаги. Тогава ще се сбори. И така ние можем да използваме името на Исус. В името на Исус. Ето, директор, как използваме за добро. В името на Исус ради изцелен този човек. Но той беше много мързалив. Моряк беше по корабите, механик, много е кадърен. Обаче мързалив не мога да накараш работа, на работа. А като влезе нашия шеф там, гледа и се Васко. Васко, и Васко му извадиха душата. Се Васко, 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 ама трябва и на другите работата, като принете кешепе. И що мърнат и те сядат и почва да си говорят. Е, нали беше първа бригада, нали от последната на първа? Не беше тая. Тя беше най-мързалиота. Последната бригада провали партийния секретар на монтажа, провали един военен, докараха, провали си той. Тогава ме наказиха мен, за да оправя бригада. Обаче като отивам там, събрал там партийния секретар, събрал бригадата и казал, то Петър Велев е християнин, провалихте Мечев, провалихте Антон, искаме сега него да го провалите. Защото мога. Да, защото е християнин. И аз отивам и те вика, майсторе, а ти християнин ли си? Да. А, добре. А ти християнин ли си? Да. Ами вика, аз съм попски син, бе, аз съм християнин. И като почнаха ние хора да работят, не мога да ги удържат. И от последна, стана първа. И се наложи, благодарение на тая бригада, някакъв първенец на Министерство на машиностройство. И идва един заместник министър, абе Божарова, така ги подрежда група. Да ми даде начката за първенец на Министерство на машиностройство. И аз се дадам едно дете тази начката. И вика, ти познаваш ли ме? Към не ви познавам, за първ път ви виждам. Абе, гледай ми по-добре. За първ път ти виждам, какво да ви познавам. Вика, къде си учил на 8-ми клас? 8-ми клас в 4-та мъжка гимназия. С кой седеше на един джин? С едно много слабичко момченце и то учеше такова стенографка. Но много беше учено любим. И как се казваш това момченце? Ами мисля, че беше Славенко Павлов. Еми аз съм Славенко Павлов. Ама той 2 метра станал. Значи 8-ми клас е бил слабичък, тънък, ама по-станал 2 метра. Не мога да го позна. И уния шефовете, о, той има хора в министерството, това му е случено. Обаче като ви дадаха тая значка, извинайте, че ви задържам, отидах ви при началника на цех, и те като гръхнаха другите бригадири. Той е най-добрият бригадир в завода, бе. Той ще му дадат да става, не знам, към на министерството. И началника на цеха вика. Тихо, вземай един лист. Кажете какво имате против Петър Велев. Какво го вина? Ами той закъснява за работа. Тази отчетничката, дай ми картона на Петър Велев. Тя вади картона, там се колко часа влиза. Ако е, ако е след 8 без 10 и без 5, е червено. Ако е до 8 без 10, е зелено. Нема намеса нито едно червено. Кога е закъснал? Ами той не идва на... Не, той не ходи на манифестации. Верно ли е, бе? Викам, верно е, кога ще ходам да викам там. Аз имам работа, ще ходам по манифестации. Ами той не ходи, вика, на мероприятията на партията на събрание. Вика, Петре, верно ли е? Ама верно е. Ами той не идва и на съвещанията, вика, там, на сутрин на съвещанията. А, за съвещанията аз съм го освободил. Аз съм го освободил, защото аз съм му казал, шефе, понеделник има всеки понеделник съвещание. Събирате се в
9 часа почваме работа, нали, там разпределям работа и ние отиваме при шефа на съвещание. И 15 минути е съвещанието, ако има нещо, кой какво да даде, какво да помогне. И после, викам, след тия 15 минути почвате да говорите за ЦСКА и за Левски и до обед се разправяте с ЦСКА и Левски. Мен не ме интересува ни от Левски, ни от ЦСКА. Моля ти да ме освободиш от тия съвещания, имам си работа. Ако има някакъв проблем за мен, извикай ме да се разберем. И той, освобождавам те. И така, нито на манифестации, нито на събрание, нито на тия партийните мероприятия не се отзовавам. И той шефа ми казва, другари бригадири, Петър Велев, не ходи на манифестация, не ходи на събрание, не ходи на съвещание, не обръща внимание на мероприятията на партията. Но в работата е първа. В работата е първа. С вашите мероприятия ще получите награда, ще ви пишат в там в характеристики, че сте много точни и така нататък. И те млъкнаха. Но видях омразата в очите им. Това е най-добре работник, бе. Да има как е така да ме разкъсвам. Защо? За едно карта такова. Златен, не знам, ама той не е златен, а той е такъв меси го стихна. И го закачих на едно дете на работа. Айде, ти да си бъдеще. Господ ни пази, ако си гледаме работа. Гледаме ли си работа, той има начин да ни запази. Ще те поправя с тебе, такъв професор такъв. Идва нов директор, ще те оправя, те ме не клепали там, да говорите. Ще те оправя с тебе. Обаче, мина и без време, казвам съм ви, електрокарите преска да повдиг. Напълни се цялото поведение. Един месец по радио уредбата, който откри по времето получава цветен телевизор. Тогава цветен телевизор беше по 1000 лева. 1000 лева. А една заплата 200 лева. Мъчат се, работници, технически, инженери, търсят, разглобяват хидравлики, мерят с микрометри, с... Минаха 30 дни и техническия директор води главен инженер и пак опрехме до тебе. Какво ти трябва да отидеш по времето? Викам един болен, един здрав електрокар, и три дена срок. И той ми помня главния. Ха! Ние един клуб инженери, 30 души инженери, той ще открие поверята за три дена. И тя ме ласна и три дена. И се моля, Господи, къде е поверята? В резервуар. Но Господи, не е възможно. Хидравликът не работи с резервуара. Обаче Бог казва, резервуара, там е поверята. Аз си направих, че за 3 дена ще смена цялата хидравлика. Нали, от клапан до клапан, цялата хидравлика ще я смена от здравия, т.е. от болния, ще слагам на здравия. И когато здравия спре да вдига, това е там. Ако е някакъв възел, тогава вече пък ще търся този възел. Цялата хидравлика са, нали? Работи си уверен. Здравия си работа. Викаме, накрая трябва да смела и... А виждате колко ми е вяра. Чакай накрая. Накрая е резервуара. Сложих резервуара, барана и край. И спре. А кой е резервуар това? На хидравлик? На хидравлик. На личното масло? На хидравлик. Има един филтър, мастен филтър, който беше на Bosch. Насъхме го на Bosch. Обаче някакъв завод 13 или 12, не знам какъв завод беше, го е прекупирал и само изменил някакви размери там, колкото да не върши работа. И изменил едни размери и поради тия размери, когато тече маслото, се връща обратно, нали, увлича въздух. И
резервуара се пълни с въздух и масло с емулсия. И като после помпата нагнетява на цилиндрите, това се нема мехурчето, той се свива въздуха и нема. Свива се и нема. И като дадо след 3 дена, открих, ветър си открил. Викам, не съм открил ветър, съм открил. Къде е по-вред? В резервуара. Ха-ха, в резервуара! Ами как в резервуара, бе? Еми те така в резервуара. Господ ме е казал. И идва главния, той е генералният директор. Вика, покарал тия ОТК. От тук 20 електрокара, които дигат на 4 метра и половина, те точно на тек пък те не могат да мърнат. За колко време ще ги оправиш? Викам за 20 минути. Ще дойдат след един час. Да дойдат тук и да дойдат от тия. Оправи ги за нула време и идва той с ОТК-то. Пенчев, работят ли машини? Работят. Не работят. Не, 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 могат. Готови се да им. Не работят, а пеят. Ей, пеят. Щеха да ни изметат всички тук инженери от този завод. Напълнихме полето. Една глупа хидравлика не мога да оправи. И понеделник събрал той всички инженери в монтажния цех, викаме мен и казва. Генералният директор. А те са говорили по моя адрес, че съм професор. Защото им говоря, че съм християнин. И са ме клепали там. Първо да видя един от Централния комитет на партия за това, Бог мой да употреби всеки човек. И той ми извика, каза, имаш във бригата два лъже патриоти. И всеки ден идват и те клеветат те и работниците, че не работят. И аз слизам долу и виждам, че ти си на тези работи и те работят. А те двамата един срещу друг, пушат цигари и барбори. Какво да ги наказват? Ти към те се наказват. И двамата беха партийни членове. Членове на партия. Пред Бога говорят. Те с това се занимават. Те с това се занимават. Само с клети и клевети. И той дойде в цех и ви, тук има двама лъже патриоти, ще им прата в шасивния цех да видят как се изкарва прехрана. Да спрат, да ме занимават и да клеветат другарите. Ева Ланатоя беше дошъл от Централния комитет. Обаче те продължават. Идва нов, такива главен инженер и са ме наклепали па на него. Това професор Петър Вер. Обаче генералният директор събра всички инженери и каза. Петре, я от нас обясни на тия другари професори къде е причината. И аз казвам в резервуара. И те си, ха-ха-ха, в резервуара. Той вика, млъквайте. Млъкнах. Обясни. И аз им обяснявам така, както на вас ви казвам. И те, не може да бъде така, не може. И той, другари инженери. И те млъкнах. Има много случаи, когато практиката надбива теорията. Това е такъв случай в завода. Един работник надви теорията на 50 души инженери. А той, кой го направи? Господ. Господ го направи, да ги направи за смех тия, дето ме клепат тоя професор, тоя професор и те станаха заразил. Така че Господ ме е защищавал, но тогава работниците ме, ти не си дявол. Защо бе? Ти вика, не трябваше да им казваш, а трябваше да кажеш 1000 лева и ти казвам проблем. Аз вика, ако бех, те ми казват, дайте 1000 лева, искам цветния телевизор и тогава. А да дадоха ли цветните? Не. Дадаха 70 лева на града и аз ги дадах на бригада. Ти си изпълнявате обеща. Но Господ пак и там в бригадата с тия 70 лева продължава да се разкрива. Направихме едно малко такова тържество, като направих на всеки един по един подарък с тия 70 лева, примахме лимонада и малко къпен, един бут ли беше някакво, как се казва, такова печено. Нарезахме го и на всеки един по един късмет с по един стих от Библията и по една някаква пословица. А кокалите ги увихме в един кашон, в
За обувки един кутия. Кутия и го направихме голем картон, увихме го свърти, и го направих печели големия кутия. И почваме да тегвам. Тегли си началото. А вие не бъдете тъй, а който иска да бъде голем, трябва да бъде на всички и кога. Викам, шефе, сега като свършим тържеството, оставаш тук и трябва да пометеш, да върнеш, викам, шишетата там, в лапката, да пометеш цеха и ще изпълниш Божията воля. И като време няма проблем. А тия бяха две. И заместник там началника на цеха и на него се прави също. Имаше един Симо, секретар на комсомола там на цеха. И вика, беше моята бригада, но ами на целият цех е секретар на комсомола. Майсторе, трябва да отида на съвещание в Централния комитет на комсомола. Да минаваш? На другия ден. Трябва да отида на съвещание в районния комитет на комсомола. Трябва да отида, не знам какво е, и се се намира. Имаме съвещание в комсомолците на завода. Отивай, Симо, отивай. И има една китайска пословица, бяха написал, човек, който получава пари, за които не се е трудил, трябва поне да знае, че някой друг се е трудил за тях и не ги е получил. Тегни Симо и му се пада това. Абе, божа работа. Падало той го фърли, обаче някой го взема там и почва да го чете. И всичко се смее, ама се крехат от смях. И на всеки се почна това, което си заслужаваш. На мързелия му се, а значи не трябва да мързелим. На много работния, че трябва да отдъхва по-малко, да почива и така нататък. И дойде време за Гошо Белята. Обаче Гошо Белята беше дели стотинката на две. Значи ще се спие за теб за 5 стотинки. Страшен скъпер. И получава. Печелиш големия пакет за той. Хо-ха! Има да се радват децата. И почва да отваря. Отваря. А това е много хартия, нали? Много хартия, а отвътре кокавите. Значи го Жилманова, ето виж, когато го, точно къде го жили святия. И той като видя кокавите, скочи и вика, има Бог! Има Бог. Замислил се. Ама само той го каза, синето там, комсомола не дай го Бог. За него го. А в това време, ние, когато той каза има Бог, отгоре на втория етаж, понеже кракаха много, някой прочете го и целият цех, ха-ха-ха-ха! И уния там, партийния си това е на проповите. Имаше някакъв завет за съръгнованието. Наредени се отгоре и ги слушат какво става. И, значи Господ и така ме накара да внимавам какво говоря сега, защото веднага една жена имаше две жени там на това събрание. Това беше му инженерка и така. Посочи ми, той е Бог! И викам, аз съм човек, не съм Бог, но Бог съществува. Вие видяхте, че на всички ви се пада тук, какво представлявате? Не видите какво представлявате? Не мога да се изкривите. Не мога да ни се мерничите, не мога да се мерничите. Ето, видяхте всички кой какво представлява. И в това време и Бог иска да не се правим на варосани гробници, ами да бъдем естествени. В това време главата е много и горе и гледам къде се нареди тия шепове. И на тях е трябвало да раздадеш от тия късметчета. Пойдам късметче. И развихриха се после. Дадаха там, в политбюро даде предложение на Стопанския съвет, да му волна, защото съм бил християнин, в комитета, какво като е християнин и мюсюлманин, дай полна мисля да работа. И така тръгнаха работите, но мисълта ми е, че Господ е бил. По ние времена, сега ви ги разказвам, бяха малко
страшни, но слаби. Имаше живот в християните. Верно, някои се огъваха, но тия, които останаха, които беха в църквата, плюваха ги, клеветаха ги и въпреки това стояха и се радвахме, когато чуваме, че ни клеветат, когато сме чули, идва в радост на. Блаженство е това. Защото Исус каза, а нали те, някой каза, че той е бил еретик Тома Кемпински, но той казва неговата книга. Няма такава, няма такова страдание или обида, която да сте понесли заради Господ Исус Христос и Той стократно да не ви благослови. Да. Тоест, когато вие страдате заради Христос, когато ви обиждат, че сте християни, когато ви подиграват, че сте глупави, или че сте, нали, сега модерно, тази Библия, тя е стара, колко по-такива модерни книги има, колко по-важни. Имайте предвид, че точно тогава небето се радва. И Господ ви държи и няма да стане. Толкова народ беха настъркнали срещу мене. Цялото партийно бюро, партийната секретар, един партиен сменахме до една партийна секретар. Калуяно. И после го питам Иван, той е Иван Дедридов. Калуяно. Той ме пита, коя е била партия на Викам Калуяно? И тя ми е първа протичане. Къде е? Ами умре. Един от директорите. Ще те оправя на тебе, професор такъв, от 8 на 2 раздел. Защо си ме наказал? Ами защото, това може да не го записвам. Защо? Кажи ми, за да се поправя. Аз съм директор, да наказвам, па ти оди където иска се оправя. Напуснах завода, срещаме там един от партийното бюро от Ковашкия цех. Знаеш ли какво стана с директор? Не знам. Получени парти си завидни. Не съм ги убил, не съм ги разстрелял. Обаче Бог поругай не бива. Показвата. Който ви притеснява, бърка в зеницата на окото ми. Зеницата на окото ми. И това е положението. Така че не се страхувайте от тия, които може да ви притесняват, може да ви хулят, може да ви наричат такива инаки. Не бойте се, защото нищо скрито няма на този свет, което да не се открие и да се види каква е истина. Когато вече беха ме натиснали и аз оттам едва не издържах, оттам вече не може да издържам. И оттам ми беха силите и казах, Господи, пъди тази земя да гори, аз да горя с нея. И бърво покрай една детска градина, едни дечица е толкова ви, от детската градина, се заловили една села така, и аз бърво по пътеките и всички изведнъж като един глас. Чичко, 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 какво ви дечица? Чичко, чичко, и Святия Дух. И тия ли да горят? Да горят ли тия? Защото ти не може да издържиш. След малко минах по край една църква след Възкресение там. Там ходих да търся някаква къща. Защото през това настроих и баща ми, настроих и родините против мен. И не знам какъв празник е било, но застанах на вратата и чух свещеника, че от Евангелието. А кой напусне? Баща или майка, или работа, или това, или нива, или заради мен Евангелието ще получи повече от ниви и мод, а в бъдещия век живот вечер. Мен ниви и мод не ми трябва, обаче същия ден отивам в завода, срещам един човек и казвам, къде се намира, ели кой си участък, викам, аз отивам там, кого търсите, некои си Петър Вел. Викам, аз съм Петър Вел. А, добре. След два дена с тебе пътуваме за Сантьяго, Чили, той ми да ги трябва. Какво Сантьяго бе човек, който има решение на партийното бюро да ме уволнат? Всичко е срещу мен, директор и главен инженер, всичко е настъркало срещу мен. Той се усмихна, ядоса се, отвори куфарчето, даде ми заповедта, че ти да се командирова Асен Наумов и Петър Велев в Сантьяго, Чили. Който име? Петър Иванов. Да. Кой ме предложи? Аз. Ами откъде ме познавам? Ами, не те познавам. Как ме предложи?
Абе, вика, обадих се на кадровите и му казах. Абе, тук има един мотокар и електрокар за ремонт. Може да ми предложите някой техник да ги оправи? Той каза, ами Петър, бе. Ама може и трите имена? Петър Иванов, бе. Написах и вика трите имена, отидах при министъра на машиностроенето и ми каза, искам този човек да дойде с мен. Защото ми пращат такива, каквото е било в Англия, някакъв техник, празели, да поправи някакви фрези, машини, такива струва и той го пита, бе, ти техник ли си, бе? И техник съм. И какъв техник си? Ми зъботехник. Аз съм зъботехник. Ма, твоите вика директори ще козеруват и ти се гачи на самолета за мене, ще отиде там и се върне. И извикаха ме в тук на дирекция на милицията. Да. На МОУ. Абе, ти шел си да ходиш някъде в чужбина. Искам да, така се говори, ама дори ще отида. Ама ти ще върнеш ли оттам? Вика ми се върна, като ми се чека командировка, какво да правя? Не нали да избегаш в Америка? Какво да правя в Америка? Никой не познава. Абе те така отиват и после не се връщат. А викам аз се върна. Ако трябва, като се върна, ще дойда да ви кажа. Ами тук, вика, имаме една информация, че ти си бил християнин и че ще, като отидеш в Чили, няма да се върнеш. Викам, излагал ми е то, не е дал тази информация, ще се върне. Аз знам кой е да. Другаря му да ми има. И аз се връщам от Чили. И той ме среща на вратата на завода и му викам, ето бе, върнах се бе, родил си там, но дирекция да лъжи, че няма да се върне. Той бе, ти имаш човек, ами има. Министър ли е по-голем? По-голем няма от министрите. Има. Е, даде, даде, другар жив. От него е по-голем. Не е от него по-голем. Има, нема, има. И той ви. О, да ме извинай. Кара Брежнев вика. Такива истории ставаха с нас. Но беше славно време да ви кажа, ако кажа, че не съм се страхувал, страхувал съм се, защото са ми правили най-различни номера. Но тогава живеехме, ме чувстваше си живот. Сега имаме свобода, мрънкаме си като пеем, там се събирахме тайно, тук, в домовете. Сега е по-коварно време, защото... Сега е по-коварно, защото се ми приспива. Ми няма всичко, си имаме, няма си проблеми, няма си проблеми. Извинявай много, да си тръгна. А, добре, добре става. Господ, с тебе моля ми се за сега. Добре. Ами добре, да се молим. Колко стана? 9 минути. Леле. Да се помолим за Десислава на нас. Открили се и анемия и стига въздух, да ни липса на кислород. Не се чувстваме никакво време. Ето, това е название стига. Да, значи Бог да я избави. А не, ние са Германия, нали? Да, и за мен. Ами вижте, а трябва да... Тя е взела мерки, да. Да се провинем желязното там, другите работи. Каза, че са и лоши, че не са и добри изследванията. Правили са изследвания, не са добри показателите и са открили анемия. Предполагам, че я лекуват, но Бог да го реши, да го изцели, да бъде нормално да се произвежда. Нали, аз ви казвам тук за ропчето, не ме каза на мене. Ропчето има анемия и ако не вземе мерки и ще умре. Свети, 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 вега, брате, вътре. Свети, да види къде. Видно. И то видно. Добре. Да се помолим за брат Данчо, направили съм операция, минало всичко успешно. Кой? Слава Бог, брат Данчо. А, да. На цветни баща и. А, днеска съм го направил. Направили са, днеска ще го правим. Защото ребрата не ги гипсират. Ребра чупили се, чакат да се казва. Поне се установи да не закача от друга.
И за мене ставите ме бъдат. Ставите. Кой витамин беше? B12. Да. B12 си провери. Много хора, които ги бъдат ставите и кръжата, като си проверят, B12 оказа, че е много малко. Трябва да пият B12. Кой иска да ти направят? Това е следване, няма нищо страшно. Те са съгласни, ти разплащат си там 20 лева и колко. B12 си провери, щом имаш болки по кости и стави. Аз не знам дали е B12, аз имам разширени види и лошо. Разширените види не са от B12. Това е много си стоял прав. Това е не само аз, това е баба ми, майка ми, леля ми. Добре, се молим за разширени. Щупени ребра се лепът с лейкопласт. А, с лейкопласт, ето. Доктора казва, че с лейкопласт. Другата се лепи и така друго не може. Сестра Елена за втория етап на операция. Пак ще има втора операция. Да, като втория етап е там. Сестра Радка за възстановяване от тая злъчната операция. И дъщеря ми, Господа, да вземе нейният... Да я обади от света. И в негови ръце да я поеме от тук нататък. Имам нещо като гастрит, дискомфорт, тук жлъчка ли е? Дискомфорт в корема, гастрит. Корема нещо не е тек. Гастрит? Май да, жлъчка... Не, я не ласа ни тук. Брат Петър, като седи човека... Не го подценявайте гастрита, защото гастрита може да мине на язва и на язва на друго, което е много опасно. Ако седи човека, пиде ти сега да ме прави, аз едно пратен. Това ще бъдам, трябва ли там гледам? Аз говоря да ми правите по цели нощи, защото ви облъчвам. Не е хубаво жълт кантарион да се пие. Моля? Жълт кантарион е по обилката. За кой? За стомаха, за гастрит. Опасен. Искам да ви кажа, че жълтия кантарион е опасен. Как? Да, може в малки количества да се пие за болки жълчката, иначе уврежда сърцето. Жълтия кантарион се използва за рани. Да. Много ефективен. Много ефективен. Опитал съм. Ако поредиш нещо, нали, да обариш жълт кантарион и да е и самия той да се. Или във това. Вътрешно, само при изключителни случаи, иначе обрежда сърцето. Да знаете това, защото една сестра Райна, нали, почва да е боли сърцето, не има душа, не може да ходи. И отива на един лекар и той я пита, какво пиеш? Сутрин, вечер и обед, жълт кантарион. Ааа, ми това не го имаме рак на сърцето. Ма как мое жълт кантарион сутрин, вечер и обед? Еми това, имам това си варата. Вари си нещо друго, липа, чайка или друго. Може да и жълт кантарион да пинеш, ама не е долу. Уврежда сърцето. Това е мнението на медицина. Сега аз съм изцеляван от такъв страшен гастрит. Е тук гори, нагоре. И ако реча да поста, тогава пък става страшно. Не може. Страшно запалва се. Е тук се запалва. Сега киселина имаш тук горе. Абе направо се едно кисели избри. И влезнахме на православна църква. И там имаше една жена коленичала пред алтара, аз се познавам, най-бедното в селото. И казах, Господи, не знам кой ще влезе в Твоето небесно царство, не знам и аз дали ще бъда там. Но за тая баба Мария съм абсолютно сигурен. Толкова прилича на бедния Лазар и на каещия самитър. Единствената тя коленичи, милост Господи, коленичи, тогава усетих, без да съм се молил за изцеление. Една длан. Сложи се на главата ми, мина надолу, направи така един кръг. Тък! И от тогава край. По-късно са ми правили изследване. Пил съм каша там за стомаха, нали? Некъв контролен преглед беше. И докторът каза, стомашната ципа е много груба, сигурно си боледува от много сериозен гастрит. Да, викам, но от 50 години вече го няма. Това е.
Така, Господ ме изцели. Така може и теб да те изцели. Как се казваш? Иван. Иван е, добре. Да се моля. Тръгвате, че закъснете. Ами добре, пак да боряваме. Ще се молим да боряваме. Кристина. Кристина. Кристина и Кристина. Добре, добре. Отивайте, Господ. Кой? Господи, слава да бъде името Ти, молиме Те за тия сестри Ина и Кристина, помилвай ги, благослови ги, дали те са тук или по пътя, Ти ги придружавай. Кристина има проблем с щитовидната слеза, молиме Те да я докоснеш, да я благословиш и да ни цариш. Сина Давидов, смили се за Деси, която е в Германа Десислава. Молиме Те, Боже, милост за Десислава. Молиме Те, нормализирай кръвната и картина. Желязото, хемоглобина, да бъде в нормите, Господи. Молиме Те, ако има наследствена обремененост върху нея от деди и баби. Покри всичко със Твоята кръв и отсечи и премахни такава наследствена обремененост. Господи, ние Те молиме да я освободиш от мислите за наследство на обременено, че Ти всичко си покрил с Твоята кръв и да я изцелиш и тя да се прослави името Ти в нея. Помилвай нея, Господи, и нас, и детенцето, и медолекарите. Хвърлеха, че тя никога няма да има деца, но ето Ти и подари това детенце. Ние Те можеме да изцелиш, за да отгледа детето си. Господи, благослови ги и помилвай ги за старото и детето. Изцели я и помилвай я от този демон на рак в кръвта. Ние Те молиме, Господи, да я очистиш, да я освободиш и напълно да изцелиш. Освободи от анемията. Не допускай да се превърне в по-тежко заболяване. Мощен и силен си да нормализираш и кръвта, и желязото, и всички изследвания да бъдат в нормата. Помилвания, благословия и цария. Господи, молиме Те за нашия брат Иван. Господи, ето аз Ти благодаря, че преди толкова много години Ти ме докосна. И ме изцери, затова Те моля сега за Твоя раб Иван. Помилвай го, Господи, каквото Ти е съгрешил от малко момче за днес, прости греховете му. Очисти го от всяка неправда. Ако върху него има наследствено обременено, Господи, покри Своята кръв. Ако има клетви и заклинания, Господи, моля Те, унищожи ги. Ти си казала, повярвайте, ще полагат ръце на болни и те ще бъдат здрави. Аз съм в повярвайте и по Твоя заповед полагам ръце за изцеление на болни. Това Слово Божие е излезнало от Твоите уста, Исусе, да дойде върху Иван и да изпълни това, за което Той е предназначено. Иван да бъде здрав, изцерен в раните на Исус. Господи, молиме Те за Страелия, изцери и помилвай, Исусе. Молиме Те за щитовидната жлеза на Страелия, дай съвършено изцерение и съвършен мир в душата й. Господи, благослови брат Христо, нормализирай разширените вени, Господи, да станат в нормата. Моля Те, Господи, благослови го, изцери го, помилвай го, дай му съвършено здраве на духа, душата и тяло. Благослови брат Петромир, предстои му. Господи, може би пътуване, не знаем, но всички пречки, които са пред него, да бъдат премахнати и всички капани на дявола да бъдат разкрити и унищожени. Молиме Те за брат Васил, Господи, дай му съвършено здраве и целение, превърни болките, остави Ти ход. Благослови, Господи, стратетка, благослови и синовете и Миво, освободи го от цигарите, алкохола, молиме Те за Тони, за Антонен, бъди с него там в Германия, помагай му, сили му давай, Господи, слава да бъде името Ти. Молиме Те за сестра Виолета, за Валио, за съвършено изцеление на костите и ставите му. Молиме Те за тази сестричка, която е с нея, да я благословиш, да я помилваш, ако има неща, които
притесняват в нейния живот, моля те да я освободим, защото си ни казал, дойдете при мене всички отрудени, обременени и аз ще ви успокоя. Успокоя, изцеля, помилвай, дух, душа и тяло да бъдат здрави, разреши проблемите в дома и семейството. И моля те за Владимир, за съвършено здраве и съвършено изцеление. Господи, молим те за сестра Станка, за нейния съпруг, за деца и внуци, целият дом и род, да бъде благословен, да бъде изцелен. Господи, молим те за брат Иво, благослови него, баща му, съпругата, дъщеря му и целият му дом и род и целият негов род да бъдат привлечени към тебе, за да намерят спасение на душите си. Молим те за Емилия и за нейната дъщеря, помилвай ги, Господи ти, знаеш най-добре какъв е проблемът там, разреши техния проблем, защото не е малък. Молим те да ги благословиш, да ги помилваш. Молим те, Господи, за брат Тодор и неговата дъщеря, упази от света, упази от греха, упази от Сатана. Упази, Господи, молим те, вярата на баба и да бъде върху нея. Господи, както вярата на бабата на Тимотей, така и вярата на баба и да бъде с нея върху нея. Привлечи към себе си, ръководи, пази и помагай. Господи, благослови го и брат Тодор и му дай съвършено здраве и съвършен мир. Молим те за ясен, за благословение, за изцеление, за ръководство. Господи, бъди с него, помагай му. Молим те и за Панчо, Господи, благослови него и целия му дом. Молим те, Господи, за всеки твой раб и рабиня. Молим те сега за тия хора, наши сънародници, десетки хиляди, които са претърпяли урагана в Флорида. Мир и радост дай, ако са загубили материални неща, ти ще ги възстановиш, но най-вече им дай съвършено здраве и съвършен мир, а преди всичко им дай вяра, че ти ще ги опазиш и ще им помогнеш да те потърсят, да те намерят и да те потърсят с цялата си душа и с всичките си сили, и ти си мощен да ги благословиш и да им върнеш всичко това, което са загубили. Господи, благослови нашите братя и сестри в Северна Корея. Ето, има някаква информация за 40 000, ние не сме ги броили, но ти ги знаеш. По-отделно всеки ден. Молим те, вразуми го, това е техен вожд, който дрънка оръжие, да нави да го ударат и нашите братя и сестри християни да загинат и да изгорят там в огъня. Молим те, Боже, при бездумието на този човек. При безумието му ти си мощен да го провериш като Навуходоносор и да го пратиш да пасе трева като луной. Господи, провери го. Молим те, благослови страната ни, народа ни, управниците, давай мъдрост, знание, разбиране, освободи ги от демона на алчността, на сребролюбието. Молим те, Господи, благослови брат Панталей, благослови сестра ми, благодаря ти, че укрепва здравето и те моля за съвършено изцеление. Благослови Румяна и Мишо, ще пътуват сега тия дни от Южна Африка. Пази ги по пътищата, да дойдат живи и здрави в България. Слава да бъде името. Слава да бъде името ти, алелуя. Отново те молим за това момче. Не знам кое е от зъбчето, болно от рак, ти знаеш, Господи, но те молиме да го изцелиш. Ти си мощен и силен да го развърш, освободиш и изцелиш. Молиме ти за моята братовчетка Ана, изцели, укрепи здравето и силите, подари спасително покаяние. Благослови дъщеря и дети, внучицата й, благослови цели и дом. Слава да бъде името ти, Господи, помилвай ни. И сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството
дай нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата в веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Син Божий, Единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истина от Бог истина, роден, не съсвърлен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради наши човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Свети и Дева Мария и стана човек и бе раснал за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Света, Господа, животворящия, който отцарява Господа, комуто се покланяме и прославяме на разума и Съца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядваме едно кръщение за освобождаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Брат Петре, за този божидар, дето в това в Германия, дето за хранопровода. Нали като за хранопровода, ти е доста на този божидар, тъй като че някакво му тя, дето бачо фирма не е за него. А този Божидаш, той е друг. Да, бе, ние се молим за друг човек. Ама това, ти каза младеж, а пък това на... Не, за десени, за десени. Младеж е друг човек. Да, а за този Божидаш ти е на Бог? Не се ли молим? Не. Аз обещах, че ще молим за Бог, сега ще се молим. Я, за десени каза нещо? Не, за Божидаш. А, за Божидаш. За никъде каза. Защото имам за 10 да кажа. Сядайте да видим цяла фирма. Някои дни. И се помолим и за Божидар. За 10 от Германия, 10 и нас от се. Брат Петре, виждам една пружина, като ти е на автомобилите, само че по-тънк е стоман. Пружина. Ама такава за амортизор. Да. Само че целта е по-тънк. И автомобил ли се сдавява това? Кого е да е тая пружина? Неподвижна, статична. Това виждам. Нищо не мога. Разве в друго книга. А, забравях Иван, който беше тук. Да. Виждам някаква част от такава електронна схема. Първо беше като кондензатора, знаеш как го обвина с двете кера. Обаче после сте една диод. Нали, като му теглиш две четирички, кондензатора става. Ами диод. Направо виждам един диод. Той пропуска само в една посока тока. От схемичка го виждаш? Виждам като на схема, на част. Като рисунка, да. Е така, как се го нарисува. Само там, ами това виждам, друго около него нещо.
сестра Вили и дома и като се молите, по-скоро сигурно за нея едно цвет, такова е гиргия ли се казва, де с много листа такива да. Къдреви, но такова тъмно червено, но крайчета на листата поувехнали. А това за кое? За сестра Вили и за съпруга й. Съпруга й. Еми, увехнала е малко Вилия, Вали, отчаяло ли се? Ами, имаше така, такъв период. Възстановява се, вече е по-добре. И, но пък, така, наистина Бог да го освободи от... Да, да, знам. Други неща. От всичко, което трябва. Да. В Северна Корея чух това нещо. Кой? Ти поне се молиш ли за ръководителя на Северна Корея? Кой му дава ракетите? Те показаха, че двама, той има двама големи специалисти, атомни специалисти, инженери, и той, те ръководят там цялата работа. Има и руско оръжие обаче. Има, да. Има руско оръжие. Има и руско оръжие. Ракетен двигател и какъв двигател лесно не се произвежда. Американците купуваха от Русия ракетни двигатели по едно време, докато се пускаха. Само това между другото казвам. А, да не знам. Ние купил от американците. Искам да говоря за светски новини тук. Айде, не, да, не знаем там кой му дава ракетен. Но и да ме мрани, пишат, аз тук не искам да ги казвам какво пишат. От фал 1 и фал 2 ги взеха. Чувам, кой го дава ракети. Интереса, клад и феса, когато става въпрос за пари, враговете, враговете търгуват помежду. Господ е над всичко. Това е всичко гледа и всичко контролира. Бог управлява. Само не трябва куфърчета да ядрени да попадат в ръцете на... Добре, Панчо, давай. ...военолюбили хора. Сестра с анемия, която е... Виждам голям червен домат. Да яде всичко червено, това аз съм го чул. Червени домати, червени чушки. Всеки ден по една червена. Всичко каквото е червено. Да, червени боровинки. Малините, тук скоро имаше видение една щайга с малини за някаква жена. Да, те са червени. Червени малини, червени малини, но да не се прекалява. Аз мислих, че малини. Само че с малини трябва да е червена, значи алергия. Може да предизвика шок, алергичен. Сега, още нещо за анемията. Коприва. Коприва, да. Ако там няма в Германия, от тук да е. Ама сигурно има по тия билковите магазини, те внасят толкова, всичко внасят германци. Коприва да вари и да пие. От копривата да си вари и да си пие водата. За съжаление, далече не може да им пратим от Брезник, от водата, тя е железна. Така, за Иван с гастрита виждам една върху работещ газов котлон, виждам бяла тенджера и вътре има вода, обаче водата не е завряла все още. Водата е завряла или не е завряла? Не е завряла. Просто работи котлона, но не е завряла. Тенджерата е без капак. Може би трябва да внимава да не пие много горещи, много студени работи. Но продължаваме да се молим Господ да го махне. Сега, преди две седмици дойде като тебе един човек с много страшен гастрит. Дойде дома с жена си и лекували се го, но целият тук гори и са му вземали биопсия, нали, от хранопровод. И ние се молихме за него и той отиде на... И веднага на другия ден се обади, че всичко, болките са изчезнали. Отида във Франция, за да му на контролен преглед и се върна оттам, че е съвършено здрав. Тук също му казаха, че биопсията е отрицателна.
И той е жив и здрав, искаше днеска да дойде, но нещо... Разминахме се. Така че вярването това, нали... Това е страдал много време, много дълго време, сега го говори тук, говори му в храмопровода и така, Господ го изцели за един миш. По този понеже съм момчето говорим, в момента в който каза, ако има наследствена обремененост и мен ме заболя стомах. Стомах. Има наследствена обременост. Нали? Може и да... Моля? Баща ми ги е изголявал. Еми също. Е. Има отричам. Обичам баща ми, почитам го, но се отричам от греховете ми. Защото ние не знаем какво са прави нашите грехове. Нашите предци. Отричаме се и толкова. И Господ е обещал. Той е дал обещание. Ако сина не повтаря, вижда или не вижда и не знае, се отричат греховете на отците си, няма да отговаря. Няма. Но ако знае нещо и казва, така трябваше да направя. И знае ли се, нашия дедо убил някой друг човек. И аз казах, а вие така ли се падаше, шамаро ще дойде върху мен. Един от моите права, един през турско време, там се докарали тук чеченци някакви. И той си правил стол там на гората и те дошли му откарнали конете. Чеченците са били разбойници, кърци, и цяло на коне. И той с този стол, като ги преди да се качат на конете да ги увечат, като ги е запредашен и двамата ги отърват. И моите... И там имало село, долу Хамарци, такова, чеченство. И дядо Поп, сутрин те са били мюсулмани, сутрин, нали, това кмета на селото куши някакъв чебук. Чебук и гледат изгрева на слънце. И дядо Поп с една крема клиника се премерил, ударил в пчелото и оттърпал кмета и ми дал там очиндарски поена си и чедър. Сега, аз не се радвам на това, което моя прав дядо някакъв четвърто поколение, или мои пето да е, но не говорим в нашия род там. Така и оправил един, който си дел от сега. Бил много окрамаден, много едър след това. От този род имаше един като него, Петър се казваше, наистина беше грамаден, като Бошко Лодамов, ако знае някой от вас. Значи аз като гледам неговите пръсти, се е толкова широко. Грамадни лапи, и той е бил като той прав дядо, когато той е практически брат на дядо ми, Петър. Но казвам, уважавам паметта на моите прадеди, но се отричам и не одобрявам това убийство. Заради един кон да убие човек, не е редно, не го одобрявам. Не се гордея съм, не се хваля. Така че по същия начин, Господи, обичам баща ми, обичам дедите ми, отричам се от греховете. Може би по тази причина и в мен е бил този гостри, защото заради това притъпление на дедите ми казва. За Васил, който го булат, ставите, брат Васко. Виждам го да прави гимнастика. Гимнастика да прави. Гимнастика. Е, аз трябва да правя, ама ме мързи, брат. Трябва сутрин да се прави моята... как се казваше? Искра. Тонева. Не, не, другата кърдаложка. Райкова ли беше? А? Райкова, като тя е възрастна, една колко години. И като отидах при нея, брат Петър, нещал Адра го лекувам, а той се моли за болния Адра го лекувам. Ние други се лекуваме сега, какво да правим? Ти ми казаш, че тук е отсреща, по най улица сте извали, вика за една болна удар, аз се познавам, молили сте се. Тия после на преглед няма гора. Аз се познавам и те знам с тая ценка на болека. Не кажа. И прегледа ми сърцето, прегледа ми и прави така сърце.
Наши какво значи? Почва сутрин още воевод, така. Качва се. Гимнастика. Гимнастика за сърдеца. Чуваше ли когато говори? И ходене. Постоли. Постоли. И знаеш, постолите да се натоварват сърдеца. Да се натоварват. А в Надежда имаше един брат Иван, виж партиен секретар, беше повярвал в Бога. И в Божия църква беше. И той със слабо сърце, изписали го, пенсионирали го. И той обаче видял Исус, му се е бил в видение. Тогава му пуснал партията. И му е казал Святия Дух да изкачва стол. И започва. Първият ден, един етаж, втория, два, третия, два и половина. Четвъртия ден, три и половина. И вика, дойде се стави от Ямбол, писна се. И вика, как си, братко, ник добре съм, слава на Бога, а сърцето, сърцето е отлично. И как е отлично? Не помна, май на петния етаж ти живееш, аз му вика те. Сестро, айде да се надбегваме нагоре по... И като затичах нагоре, ти казах, айде, сестро, къде си със здраво по сърце? Поправи се сърце. Натоварването си има значение. Ама, явно, че Господ да му се яви, значи Господ е подействал. А той, като се е подготвял да, на Великден да организира там доброволен отряд, да ходят по църквите, да гаснат свещите на бабите и как да се дава на стола в хора и изведнъж Исус застава пред него. Исус! И жена му търчил, какво ти са нам има? Ма Исус бе, какъв Исус? Бе тук в хола Исус Христос. Тя казала, Господи, благодаря ти. А тя се е молила за неговата партийна секретар и се е молила Господ да го промени. Виждате ли какво прави молитва? Най-големият артист може да е като се молиш, така че и намолил се от нас. Верва ли, верва, на тази сметка, нещата се променят. Има ли друг? Има, да. За Иво и семейството му, значи виждам го прав в една бяла лодка, се движи във водоем. Той се движи в лодката. Лодката не е голяма, но специално него го виждам вътре. Иво си има домашна църква, нали? Си има домашна църква. Работи. Така, за българите, които са пострадали в ураганите Харви и Ирма, зов към Бога. Зов към Бога, Господ ги призовава да вика. Извинай, сега се седи. Сестра Марта се обади. Има ли такъв човек, който да помогне на нейния внук, да го предложи. В сряда ще заминава за Англия, за Лондон. Нали, те ще извикнат таксиметра в кола. Нали, ще се качи на таксиметра в кола и ще го предложи до аерогарата. Нали, да му помогне там, ако може. Това съм сега да съм взето. А той с количка ли е? Моя? С количка ли е? Не, не, не. Но е болено шизофрения, нали? Той е малко не е добре. Но не е боен, не се такова нещо, не е никакво. Нали, аз съм бил, не е познаваме се. Просто да го предложи някой човек да кажа, да? Той те са го уредили, където. Всичко уредено. Вика, само да го придържи, да бъде практител, да тега да му помогне. Ако има такъв, който желая да му помогне. Сряда, добре часа? А от колко часа? Сряда? Часа. 12 часа трябва да бъде на адреса и да от 12 да стигне, не знам колко към бъде, и самолета са 20. Той трябва да е поне час и половина? Час и половина, да. Мисля, че да поне час.
час отиде, може би и 3 часа, или 2 и половина. Но тя ми каза 12 часа да тръгна. Има ли такъв човек, който може да му помогне? Да се обади утре, да ми се обади. Добре, казвай, Панчо, че много. За Северна Корея и диктатора Ким Чен Ун. Значи виждам го, че държи една пушка. Обаче в един момент цевта се пречупи. Това. Само да не започне, защото това на пророчество е дадено много давна за Северна Корея, че ще предизвика военен конфликт и ще бъде опожарено. А там имаме хиляди християни, мъченици. Така, за семейството на сестра ни виждам един малък самолет лети във въздух. Да, мога да дойда с малък самолет, може да изпълнявам. Важното е безопасен да бъде. Да, да, е безопасен. Малък, голям. Е, след като го виждам, че лети, не гори. Ами ти ще дойда, че ви за рапка, не ти така присъствие, не има търна, ще пристигна. Така и за тебе, въпреки че не сме се молили за тебе, но те виждам облечен в униформа на шотландски гайдар и носиш шотландска гайда. Не свириш, но я носиш. Не носиш, да започне да свира. Е, нали пееш, така че няма проблем. И за символ вероюто, носете го в сърцата си. Това символ е толкова важен, това е защита. Това е защита. Господ да ни пази и да завършим. Благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни, с родовете ни, с църквите ни, с народа ни, с църквата му на това място, в град София, в цяла България и в целия свят. От сега и до века. Амин. Амин. Господ с нас. Амин. Амин.